Здравейте хора, аз съм Краси и това е моят канал. В него ще си говорим за книги, манга, не се вижда тук, но имам няколко комикси и всякакви такива книжни неща. Също така мисля да правя всеки месец ето това. Имаме една много яка кутия на едни много яки хора, която ми мисля да ви представя този път. Така. Предварително аз знам какво има в кутията, защото я разопаковах на не на рождения ден, на деня след това, на 18-ти, когато я получихме и установих, че е един от много готините подаръци, които получих и който направих сам за себе си, но сега ще ви покажа какво имам вътре. Ще отворим. Така. Започваме с бележката, която ми показва съдържанието на кутията. И няма да чета. Първото нещо, което видях като я отворих, беше ето тази чашка. Не знам дали се вижда, но е с много готин надпис, който е Drink for me and live forever. Не знам какво ще се пива в нея, но ще е нещо за вечен живот. След това вадиме една значка, на която пише Most People Suck, която ще замине на курковата ми стена. След това имаме една кълъвка за възглавница, на която пише кошмар ще е, ако ме събудиш. И много ме кефи. Много яка идея. Имаме обичайния книгоразделител за тази годишните бобсове, който е с името на съответната кутия, името на темата всъщност, и с едни три думи, които като свържем с останалите, които са някъде тук зад мен, и на края на годината ще получим нещо, което се надявам тогава да ни обяснят какво е самите Алекс и Райс. Имаме едни три много яки подложки за чаши, които мен ме кефа супер много, тази е обратно. Аз много обичам подложки за чаши, много обичам порцеланови чаши. Както се вижда, тук. Не знаем защо всички се спълни с химикалки. И така стигаме до най-якото, а то е тадам, книгата Трансформации на Благо Иванов, която трябва да е сборник с хорор разкази на първо гледане, защото аз не съм чел анотацията, но книгата изглежда як. Има илюстрации, които също изглеждат така лек крипи. Но мисля, че ще ми хареса. Не знам кога ще имам време да стигна до нея. А най-якото е, че книгите са подписани от автора. Което е много добро. Много ме кефи. Корицата също е окей. Не ми е най-любимата. Но като цяло съм супер доволен от избора на книга, от избора на артикули и мога да кажа, че след лимитираните кутии на Бобс, може би тази се нарежда на едно от челните места, както за самите хора, които правят Бобс, родителите ми, така и на мен ми е една от топ листа.
ако ви е харесало това видео. Дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала ми и следете какво чета. Чао!